Их в кълта. Ужас. Това не са кученца, това са прасенца. Такива са условията, че можем прасенца да отглеждаме. Смарти! Смарти! Абе, де сте? Не де да ядеш ушите всеки път, бе. Ех, те суши много сладки, бре. Лудницата при нас. Де сте? Де сте? Не дей да ядеш ушите, бе. Ей, маймуня! Остави кучето на мира, бе. Ей! Ей! И пак, пак върху нея. Ех, бре, те суши. Смарти, я го наби тая. Я? Я го наби. Наби го, дето не слуша. Стела има много сладки уши. Така. Абе, кой скача отгоре ме, бе, Сали? Ех, изцапахте ме. Изпраните ми дрехи станаха накавани пак. Кой там се репчи? Кой там се репчи, бе? Сола! Кокъл. За кокъл. Заради кокъл. Цялата е стара. Сола, той мъжкар. Все пак. Барс винаги писка. Винаги писка, какъв мъж е така. Сола! Не така, не. Сола! Сола! Бързо! Браво на кучета! Опа! И аз станах прасище. Направо ти мама праска с малките прасенца. Още не са много в категорията, но там ще отида до края на деня. Лудница. Завим се с Барс, не така. Барс. Не. Барси. Ела, Закси. Ела да не те набият там. Ела да не те набият, Закси. Майко мило. Стига. Стига плямпахте. Тихо. Ей, Силва. Кого повали пак, бе, Стела? Стела, миличката, всички я тормозят. Сола яде кокала. Яде ли? А защо не ми работи приближаването? Някои грезат кокали, други ябълки. Сила. Други... Поради липса на подходяща храна, парцали гризат. Че се и бият за парцалите. Кой си ти, Барс? Барс гризе парцал. Дести? Ей, дестичко. Много си красив, амам си малко. Малко, как да го кажа, непослушен.